Медената пита, една приказка от Батко Златко, илюстрации Вадим Лазаркевич. Баба Меца е сърдита, че сина ти без да пита, още рано в зори хванал гъстите гори. Тя кого ли не попита меченцето къде скита, но напразно не сполучи милите нищо да научи. А пък Мечо за обед искаше да хапне мед и през тръмните баири тръгнал бе медец да дири. Сред гората на поляна зрее ягодка за смяна. Меченцето щом я зърна, тъй към нея се обърна. Слушай, ягодке любима, след студена тежка зима, имам аз едничка грижа, малко мед да си поближа. Мед ли искаш, мече сиво? Катеричката игрива цял ден тича и играе, сигурно пчелина знае. Мечето се покадери, къщичката то намери и почука. Чук-чук-чук. Моля, кой живее тук? Катеричката отвори, малък Мечо заговори. Я кажи ми, за обед, де ще найда малко меч? Аз не зная, Мече, малко. Питай бате си Шишарко. Ето той е там насреща, седнал и рендоства нещо. Лакомото малко Мече към Шишарко се затече, отдалече с надежда то започна да нарежда. Много ми се иска, батко, да си хапна нещо сладко. Знаеш ли в коя долина ще намеря аз пчелина? Аз не зная, Мече, малко. Питай дядо си Габарко. Той е близък мой съсед, знае мястото със мед. Ей, Габарко, добър ден! Моля те, кажи на мен, где ще мога за обед да си близна малко мед? Мед ли искаш, малко Мече? Та пчелина е далече, но решиш ли, ето на, ще ти дам аз тези крила. Минеш ли у нас долина, там наблизо е пчелина. Ох, Габарко, да ти жив! Мечо, ти бъди щастлив! Грабна Мечето крилата и се дигна над гората. Радостта му е голяма, по-щастлив от него няма. Щом подхръкна, всичко живо го загледа завистливо. Зайци, бръмбари и птички ахнаха в почуда всички. Даже мишката с мишлето дълго гледа към небето. Въздъхна и си рече: виж какво щастливо Мече. Подир час в една долина зърна Мечето пчелина. И към кошерите с мед бързо полетя напред, но го спря мишок на пет, яхнал на велосипед. Мечо, ти къде тъдява? Ти гори имаш кожа здрава. Ала Мечо хич не чува, без дори да се сбогува, той мишленцето отмина и се втурна към пчелина. Кошер един той отвори, бръкна с лапички отгоре и дограби цяла пита мед да близе до насита. А стражите в миг дигнаха се с боен вик. Мъкнал се е тук крадец зарад нашия медец. И започна вик и вой: бързо, тръгвайте на бой! Литнаха безброй пчели с насочени стрели. Меченцето хукна в миг и нададе силен вик: оле, мамичко, боли, колко зли са те пчели! Малък Мечо взе да рита, хвърли медената пита, маха лапички и бяга, ала нищо не помага. От отровните стрелички
на задружните пчелишки, лакомото малко мече, като буренце отече. Чак когато в хръсталака то се мушна и заплака, цялата войска отмина и прибра се в пчелина. Покрай мечо този час мина доктор Га тогас. Прегледа го, що да види, мечо целият нажилен. Позасмя се доктор Га и му рече на шега: «Я кажи какво си яло, да си тъй надебеляло!» Шантата отвори бързо, с бинти марля го превърза, с лекарства го намаза и накрая тъй му каза: «Както храбрите войници и работните пчелици пазят своята родина, кошерите на пчелина. Който на меда посяга, здрав не може да избяга. Виждам, болката е тежка, но това е твоя грешка.» Плесна доктор Га крилата. Към дома го той изпрати. Мечо върна се в къщи, без назад да се обръща. И за своята вина той написа: «Ето на!» Тези думи са сбоицки, за да се четат от всички. Думите на доктор Га мечо помни и сега. И не мисли той отново, мед да ближе наготово.